Давай, давай, давай. Дай. Трахме! Ако чупя крак, обаче вие сте виновни. Можеш да се дигнеш по-нагоре. По принцип мога, да, що? Не, по-добре. Това ти казах и аз. Дай. Не. Аз стига сега да пробваме сега как стои. Е, така ли? Да. Айде. Държиш ли? Аз това мисля как да ги скрият, така че да Дигни ги... си левия Вдигни крак му горе на тревичката. Няма крак, не можеш да вдигнеш горе. Колко нагоре? Тука ли? Да. Само че може би още повече трябва да се оберат на въжето. Аз тогава нямам никаква сила да дърпам, пък тот бая сила иска. Може да вдигнеш десния горе? Тука? Да. Мога. Е, това е. Айде, дайте. Ух, майко. Пускам бял, не знаеш. Да. Я, Я? Дай. пусни оттам и мини отсам. Обери го. Обери ли? Айде. Обери. Така, сега. Днеска страх мен е двойно. Давай, Коло! Камък! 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 Майко. Камък! Go. What the fuck? Камък!